Здравейте, приятели! Добре дошли в новият влог, който е за моят рожден ден. Предполагам, че се вижда колко съм ентусиазирана, но тази година определено нямам някакъв супер ентусиазъм за празнуване. Не, че миналата имах в интерес на истината, не знам защо. Просто нямам желанието. И честно казано, не исках да празнувам рождения си ден, исках да сме си само тримата, но в последствие така стана, че ще се съберем само най-близките. Утре ще дойдат брат ми и снаха ми с децата, нашите и най-вероятно ще сме си само това, просто на една спокойна вечеря. И ще идем малко по-късно да напазаруваме с Савата, за да сготвим за утре. Нашите ще вземат Еми, защото не са го виждали от седмица, мисля. И ще го вземат за една вечер при тях. Утре ще дойдат заедно с него. И така, наистина към момента нямам нещо специално. Възможно е да дойдат няколко приятелчета. Но, какво да ви кажа, наистина нямам желанието. Мисля, че колкото повече отдъртявам, толкова повече нямам. Преди ми рождени дни, всеки мой рожден ден имаше тема. На всеки мой рожден ден вкъщи беше Аврамов дом и тук беше истинска лудница. Но с времето някак си осъзнаваш, че... Не знам как да го кажа. Не искам да съм много груба, но... най-важното е... Особено след като имаш дете. Най-важното е детето, най-важното е мъжът ти, твоите близки да са живи и здрави и нищо другото е просто е така. Се тая. Но наистина, моите рождени дни допреди 2 години бяха епични, даже тематични. Имахме карнавални рождени дни, имахме наистина много тематични рождени дни, но сега просто не ми се празнува. Така че ще видим утре какво ще става. Днес е 26 юли, аз имам рожден ден на 27 юли, защото много от вас се объркаха по видеото, в което Савата направи изненада и ми подари този покет, с който снимам в момента. Но просто подаръкът дойде по-рано и беше хубаво да започна да си го използвам. Ще ви вземем с нас на пазар, ще ви покажем какво ще приготвим и ще ви покажем вечерта, когато се съберем и така, ще ви покажем как си прекарахме моят рожден ден. Така, милото дойде. Да. Любов ти? Да. Моля те като очевидец на моят, как да кажа, на моето прекрасно настроение в последните няколко дни. Настроение? Да. Имаш настроение? Имала си настроение? Кога? Добре, сподели колко бях ужасна тези дни. Кажи, че едвам се търпях. Дупката ти беше много голяма. Хора, аз сама едвам се търпях. Ние... Ама, косъм, мой. Беше много фактори. Да, да кажем, че въобще не ми беше период. Нали? Като включим факта, че и дойде е момента на месечния ми период. Абонамент. Абонамент. Това съвкупно с дупката преди рождения ден. Да, не, ние се трябваше вече да сме далеч от тук. Не смисъл далеч, далеч, но и трябваше пътуваме. За рождения ти ден. Ох, да. Секунда. След паузата и разговора с НАП. И докъде бяхме стигнали? Ми до там, че А, че трябваше да трябваше пътуваме. да пътуваме, ама... Аз забравих да спомена по-рано, че всъщност за рождения ми ден не трябваше да сме в София и трябваше да сме в Белчин. Бълчина трябваше. Да, но поради моя Да. период не сме там. Защото щеше да е много тъпо, те да се къпат в басейна, аз да седа отстрани да зяпам. Щеше да е още по-голям купон. Тогава ще да си в пълна депресия. Не бях много ужасна, нали? Не.
Не. Да, бе. И аз бях доста ужасен, така че. Ти беше преди това. Преди това, да. Преди това на него му мина, после ме хвана мене. Ема, на мен. Аз бях ужасен, защото аз като ме боли нещо постоянно и изпадам в такива дупки и съм изключително неприятен. Я кажи как се защипа пръст. Моля те. Да бе, чек се затвори вратата. На колата. Чакай сега, ние въобще не се разбрахме. Сава да слизаш от колата, ние се ми се оправихме също да слизаме от колата, но следващия момент се чу трясъка на вратата и едно ааа! И се оказа, че той си затворил вратата, а пръстът е между вратата и... Пето, не беше приятно. Аз да, не Малко знам е как. синичко, Да. както казва Еми Синьо. Аз не знам как се затвори вратата, ако трябва да съм честен. Духчета. Как ми влезна въобще? Как Паранормално. въобще ми влезна пръста в фетка цепка? Е, аз също съм си затваряла, казах ти, на един Великден, е, долу входната врата. Ми се затвори, по същия начин пръста между това, обаче държа тавата с козунака, не я изпуснах. И беше много забавно. Хвърлям тавата и отварям веднага. И така. Да, като цяло беше. Някакъв много период. И все още не сме излязли от него, аз лично. Не, то на нас тук много ни влияе, когато сме home office. Не сме пълноценни, така го кажем. Да. И со... Обаче пък го има и плюса, че ние сме си по цял ден изцяло с Еми и това просто няма Да. какво да го замени. Да, това е, и това е така, но Ама има си плюсовете и и минусите и минусите, двете да. неща, ама... Нищо да е, утре ставаш на 32. Йее! На 32? Йее! 32? 32! 32! И така. Ами добре, започнахме видеото много празнично. Надявам се поне празнично да го завършим, ама ще видим. Ами добре, това са нещата от живота. Знаете, че ние сме си това, което сме си. Така че това е наш пълния ни блясък. Ми сега ви оставяме и ще се видим после. Така, днес за моето момче реших да направя две рисунки. Ето я едната. Това е Пикачу. Той се впечатли супер много от тях, когато бяха все още само на скица. Така че сега ги завърших, остана само да ги рамкирам и ще ги сложа в неговата стая. И говоря в множествено число, защото другата рисунка е Стич. Ето така по-отблизо. Това е моя сладък Стич. Ами добре, това правих днес. Т.е. днес, в последния 1 час общо взето, защото аз вече ги имах скицирани. Само ги оцветих и добавих щрихите. След малко ще ходиме да пазаруваме. Честно казано ми се иска да порисувам още малко, но ще видя какво. И така, добре, това е само да ви се похваля. И така, тръгнахме да пазаруваме. Часът е 9 без 10. Решихме да е по-късно. Първо, защото навънка беше истински яд. И второ, се надяваме, че няма да е кой знае каква лудница. Така че, айде на пазар. Хайде на пазар. Добре. Картофи за гарнитура. Колко ти е преди? Ео! Ес! А, каква има цената? Никой не знае. Как върви пазара, господине? Не по... Тъпно имаме 20 броя, да знаеш. Горе-долу. Не, 18, извинявам се. Пазаруваме. Не знаем какво ще е менюто, но го измисляме в движение, така че... Нали? Да. Кой ти е? Да. Цели 32. Да. Добре, нещо друго парти. Ще вземем. Не, ще вземем един надпис. ЧРД. Не. Thank you.
Мляко да има. Ето е. Беше хубава. Добре, ама палица. Добре, и това е. Още взето. Не. Не. Само розовия тоник и... Не вземе един спрайт. И си тръгваме, нали? Тръгваме си. Добре. Пазаруването приключи, така че ще се видим на следващия ден. На следващия ден. Добро утро и честит рожден ден на мен. Направих си кафе. Буквално преди 2 минутки станах. Измих си очите, зъбите. Направих едно чудно кафе. И понеже днес имам рожден ден, ще се почерпа с 3 макарончета. И сега ще си спия кафето тук на спокойствие и ще видим какво ще се случва днес. Ами, хайде! Добре, приведох се малко във вид, сложих малко грим, така съвсем различен съм от преди малко, нали? Просто си казах, Мария, стани, оправи се, независимо, че си вкъщи днес, хора ще те гледат, то мен постоянно си ме гледат, и тук в YouTube ме гледат, знаете, че много, много, много не ми пука, очевидно, след като се показвам и без грим, в крайна сметка. Но днес все пак е специален ден и реших, че ще трябва да сложа нещо на очите си. Аз самата да се почувствам специално. Аз самата за себе си да се чувствам добре. Да, в момента съм по супер домашни дрехи, бяла тениска, едни къси шорти, но важното е, че на очите имаме грим. Малко по-късно ще си сложа рокля. Мисля, че си избрах с коя рокля да бъда. Но днес ще сме в много тесен семейен кръг. Само нашите, с брат ми и снаха ми и децата. Мисля, че това е достатъчно. Просто с приятели ще се събираме събота и неделя. Имаме някакви планове да ходим на риба, така че да. И сега чакам най-важният човек в моя живот, ама най-най-важният, моя син. Чакам го в момента да дойде, защото вчера баба му и дядо му го взеха. И аз нямам търпение да си го видя и да си го нацелувам и направо си чакам коледен подарък, точно така се чувствам. И така, просто се включих да ви се похваля, че съм оправила малко лицето си. Добре, хайде. Едно, две, три! Кой е това, бе, мамо? Мис? Харесват ли ти, мама? Не. Леко само да не ги мачкаш. Не така, виж. Не, виж. Така, нашият обяд. Китайско. Какво беше за първи път от една година? Веднъж годишно. Между другото, миналия път пак беше на моят рожден ден. Така ли? Да. Нали бяхме пак в същия ресторант. Айде, бон апети. Младежо. Младежо. Той сега ще яде ориз. Що? Аз забих.
който ме тук да снима. То снима в момента. А детето? Това детето? Ми, малко остана. Аз съм тук, нали може от тук да се да. Аз съм супер официална в момента. Да ми кажеш ти какви си ги свършила. Е, сега ще виж. А, душ! Там до края става мега дълбоко. Давайте. А, добре. Честит рожден ден! Да си ни жива и здрава, щастлива, усмихната и какво си пожелаеш всичко да се сбъдне. Да си ми жива и здрава. Чакай да не гой. О, много късмет, успех, любов и много, много сбъднати мечти. Може ти мириш на китайско, извинявай. Глупости, няма проблем. Еми, заповядай. Това да ви създам на ходилника. Това, о, благодаря. Мерси. Айде, от целия офис. Много благодаря. Искам да си видиш подарка. Аз го мерна вече. Аз го завъртях, ама. О, много благодаря, часовник. Мило. Ти си инициатора, признай. Така е. Ти си бил щупил другия и... Че не, вече не е това, което беше. Да. Ема те си има, да. Нали такъв искаш? Да, много благодаря. Като го ползваш... Ама къде си ти, Лена? Аз сега си като си говорихме, ние бяхме тръгнали, като навади парфюм нещо да ти вземеме. Какво има на качето? Много яко. Може ли да те гушне да те видя? Ама така ми липсваш. Здравей, хубавеца ти. О, добре. Еми, бързата работа. Защото има нещо друго. Тя пари за такова нещо няма да даде никога. Това си с другото не дадох пари. Ама, о. Само аз съм инициатора за такива работи. Тя и води носи някакви такива. А, еми, сега като казах зелен, аз толкова много исках зелен. То няма български, нали? Да си окупам, нямаш. Да не чуя да подари, нямаше зелен. С Милото започнахме да готвим. И правим пилешки жулиени с сметанов сос. Аз обелих картофи и ще ги запечем. Това е пилешко на жулиенчета, ето така, с сметана и топени сирена. И друго какво мило, една салата и то в тази жега... Фудруго, да. Така че общо взето това ще е нашето празнично меню. Имам си и торта! Не, как без торта? Имам торта! И имам целувчина торта от неделя с фигурки за децата. За всеки по една фигурка, имам си свещи и имам рожден ден. Понес, между другото. Подаръка. Милото го е измислил, но подаръка е от офиса. Да. И много благодаря на всички, защото това е нещо, което определено използвам доста. А пък моята стара гривна малко сдаде багажа. Или поне аз така си мисля, всъщност не съм много сигурна. Не, тя е добре, ама нормална техника на 2 години вече да почва малко много да отклоне, така че... И така, добре, продължаваме да готвиме и ще видим какво ще се случва. Happy birthday to you! Готови ли сте? Чакайте да си помисля нещо!
Едно стихотворение, стихотворение. Е, аз знам само. Абе, горе на Балкана, бие барабан, долу на полето, се яде кюфтет. Е, долу на полето се пече кюфтет. Се пече кюфтет. Дедо Попе, кажи на детето да не яде кюфтето, защото искам се пръсиш ти беше. Айде, чакай да си намисля. Едно, две, три, духайте! Хей, приятели! Това е краят на моят рожден ден и на влогът за рождения ми ден. Аз го приключвам след баня, измита, освежена, просто навън беше някакъв ад. И нещо, което Савата ме попита днес, чуде се, защото понякога според времето определяш какъв е самия човек, ако вали и е мрачно, значи е такъв мрачен, намусен. Ако е слънчево е, нали, обратното съответно, щастлив и весел. А той вика, ти, чуда се, дали си изпепеляваща жарава или си просто слънчева? Викам, ми избери си, но мисля, че по-скоро съм първото, като се познавам. Много благодаря на абсолютно всички, които ми писахте, които се свързахте с мен, за да ми честитите рождения ден. Толкова мили пожелания, толкова мили думи. Вие сте прекрасни и аз се радвам, че вие сте мои последователи, че вие сте част от нашото YouTube семейство и ние споделяме всичко заедно с вас. И наистина оценявам, че сте такива готини, свежи и позитивни най-вече. Това беше моят рожден ден. Беше супер семейно, уютно. Ще има някакво продължение с приятели, но по-скоро на самият празник реших да съм само с най-близките ми хора. И мисля, че не сбърках. Изкарахме си страхотно, поговорихме си, децата си поиграха и беше наистина уникално. Чувате тези стенания, защото Еми и Савата току-що излизат и те от банята. Оправихме, часът е 12 и ние си лягаме, защото сме каталясали. На вас ви пожелавам успешна седмица и ще се видим в следващото видео. Чао за сега от нас. И отново благодаря.